Замисляли сте се колко пъти сте правили компромис с себе си и с собствените си предпочитания, само за да се впишете някъде в семейството, в училище, в компанията, във връзка, в брака си, сред приятели. Всички искат да слушат техно. Обаче ви обичате чалга. Само че почвате да се правите, че обичате техно, защото не искате да сте сами. Това е много тъп пример, ама е пример. През цялото време единствената идея е просто да правиш това, което правят другите, за да не си сам. Имаше скоро качих едно видео с едно детенце, което обяснява, че игрите и тези неща, които правят децата на неговата възраст, на него не са му интересни, обаче ако прави това, което на него му е интересно, трябва да е сам. За да има комуникация, трябва да прави това, което правят всички. И нали, дали преди да кажем ще пушите, защото другите пушат, ако ви искате да сте част от тази компания, просто никой всички забавляват се, обаче много малко хора имат смелостта да бъдат различни. И реално се променяме, за да се впишем или за да отговорим на предпочитанията и на вкуса на другия човек. Да кажем във връзка. Тук няма мъже и жени, не деля. Единият те харесва така, другият те харесва така и ти, за да отговориш на очакванията, се променяш. Да кажем, той ти харесва повече с къса коса, а другият ти харесва повече с руса коса, с черна коса, с хиалурон, без хиалурон. Нали, съответно при мъжете харесвате с брада, без брада, с татуировки, без татуировки, с мускули, с паремче. Абсолютно всеки човек има предпочитания, но ако ти променяш себе си, за да отговориш на предпочитанията на всеки, като се обърнеш назад, просто се оказва, че си една тъжна мозайка, начупена, съставена от вкусовете и предпочитанията на всички, които са минали през живота ти. Защото ако просто си себе си, рано или късно ще намериш хора, които харесват точно теб. Точно така, по този начин. И ще живееш по-спокойно, ще бъдеш по-щастлива, защото ще си себе си. Няма да си направил компромис с вкуса, предпочитанията, с интересите си, за да отговориш на интересите на групата, на маса. Има и един друг аспект относно щастието, само че стана много дълго видеото и ще говорим друг. Нещо, което пропуснах. Замислете се само за тенденциите. Има хора, които диктуват тенденциите и такива, които ги следват. В началото, да кажем, всички са се възхищавали на Мерлин Моро и много хора са подражавали. През годините, примерно, стана модерно това инфлуенсърство, или както го наричат сега чалгарството. Джуки, цици, OnlyFans, мен трябва да го казвам. И всички се юрнаха да изглеждат по този начин. В момента, в който се наложи една тенденция, всички се юрват в това. Защо толкова много жени имат OnlyFans? Защото има мъже, които плащат за това. Ако няма мъже, които харесват инфлуенсърките, нали, на косаните и направените, няма да има толкова жени, които да варят пари с това. Няма да има толкова инфлуенсърки и така нататък. Търсенето определя предлагането. И всички се водим по една тенденция и ставаме еднакви.